Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Крани. Преди да започнем, не забравяйте, че в ZombieG има коледни намаления, а използвайки промокода PARK-КОЛЕДА получавате допълнителни 3% отстъпка. Бабче, айде преди да започнем, на здраве! Я вижте кой е Крани. Интересно защо не виждам коя е картата. Крани се събуди от своя зимен сън и добре дошли в офиса. Ето вече първата жертва. Така, приятелчета, здравейте. Сега ще ви настигна. Леле мале, единият обаче има адски готини дрешки. Така, този какво си мисли, че аз не знам, че оттам има изход ли. Добре. Как се поставяше трап, бе? О-оу. Хора, аз съм забравял как се играе като Крани. Добре, поставих трапа. И здравей! И довиждане. Разкари се от тука. Блокваш ме. Абе, нямаш ли още някой с теб? Може би в тази туалетна? Не? Добре. Тези хора, ако си мислят, че ще ми се измъкнат, жестоко се лъжат. Охо! Здравей, приятелю! Не знам защо изобщо... Ей! Точно русото няма да му позволя да се измъкне. С богом. Ето така. Поставям един трап ето тук. Малко криво го сложих обаче. Бързо. Ах! Три убийства вече имам. Тук има двама още. Ето така. Това русото момиченце обаче не знам какво иска да направи. И мъртво е. Останаха още двама живи. Някой е влязал, значи трима. Добре. Влизайте. Нека видим колко убийства ще успея да направя на тази карта. Айде още едно трапче тук. Там са двамата. Там са двамата, спипани са. Няма откъде да се измъкнат. Така, този е мъртъв. Ами този, нека видим. Ела тука, приятелче. Само ти успяваше да се измъкнеш, а сега какво ще направиш? Ха-ха! Збом! Така, готов и този. Приключи курса. Остана само един. Леле, направо ги разкатах. Здравей! Какво правиш? Я кажи зеле на камерата. Зеле! Айде, полегна си. GG, това беше изи. Не знам какво да кажа. Твърде добра баба съм. Някой влезе. Чакайте, слушам стъпките. Защо си плешив, бе, приятел? Ама, защо не те е страх от мен? Аз не съм ли страшен? Ей! Изчезва от тука. Играта свърши. Така. Втора игра, и този път записвам, и аз отново съм баба. Ама няма лошо в това. Аз съм добра баба. 3, 2, 1. Нека видим и коя ще бъде картата. Охо! Лагера. Тук ще бъде наистина доста трудно. Картата е доста голяма. Аз не съм си развил скоростта на бабата. Така, тъй като този приятел е АФК. Айде! Добре, не те ли докопах? Не. Добре, ще се върна за онзи там. Ще бъде наистина много трудно да избия всички. Абе, какво се качил на прозореца, бе? Я си взел там. Ха-ха-ха-ха. Това, приятелче... Какво направи? Ей, мишка, няма да си измъкнеш. Ела, мале ще си измъкне. Уоу, трябва наистина да си развия скоростта на бабата обаче. Мале, има наистина много време. И така, йес! Този приятел с готините дрешки умря. Дали ще има кой да го вдигне?
никаква идея. Трима човека, като... Не, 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 не си го и помисляй. Няма да го спасиш. Идвам за теб. Мале, как се обръща? Сега ще направя дабл кю. Бум! Добре, и двамата ги пръснах. Приятел, че съжалявам, но не оцели момента кога да спасяваш момичето. От герой стана на антигерой. Само гледайте как ще штракне в капана този. Или по-скоро как не ме виждат. Така, този падна и този падна. А сега, я да видиме. Така, с Богом, приятел. С Богом и на теб. Никой, никога няма да се измъкне от мен. Оу, някой джойна. Ех, провали ми купона, бе, приятел. Ето те. Здравей. Ще те убия през стълбите. Убих го. О, боже мой. Това беше най-бруталният кил, който съм правил някога. Като за финал се завръщаме отново в офиса. Само, че този път ще се наложи ние да бягаме. Затова трябва да бъдем адски бързи. Че картата е много малка. И колкото е лесно, толкова и трудно според мен. Тук няма ключ за сейфа. Лошо. Къде е ключа за сейфа? О, не. Сега, Бог знае къде. Защо този е взел стреличка, бе, човек, бе? Майко мила. Не е хубаво да се тормозят старите хора. Независимо от дали са добри или зли. Трябва ми обаче ключът към сейфа. Нямам идея къде е. Ето за това говорех. А, ето го. И... Току-що компютъра ми фризна за около 15 секунди. И не знам дали това беше записано. Но погледнах много тъпо. Защото помислих, че съм си изгубил целия клип. Не стига, че не записах едната игра, пък да загубя и това, което имах. Направо щеше да бъде чудесно за мен. Имам такива дни, в които просто нищо не върви. Ето сега отключих това. Дайте да се кача отгоре. Охо, там има пъмпкин, който ме изкушава да го взема. И ще го направя. Ето така. Кой си играе там с вратата? Ей, не ме плашете. Има твърде много хора за тази малка карта, според мен. Така, отварям това. По-скоро го активирам, след което трябва да намерим трапезата и нещо. Така. Вземам тази. Добре, бе, какво беше това, дето изтитка? Качвам се, за да сложа тръбата. Хайде. И с това би трябвало да съм готов. Ага, ще съм друг път, ето така. Още нещо липсва. Катеям. Добре, нека сляза. По-скоро трябва да срежа ето това. Ясно. Само, че ще трябва да открия клещите. Ако хората са ги пипали, съмнявам се да ги открия някъде. Нека все пак проверя по туалетните. Обикновено тук някъде се спамва, леле мале. Видях братвата на бабата, което не е никак добре. Беше цялата в кръв. Интересно, никъде не мога да открия клещите. What? Как отскочих чак до там? Еха. Така, бабата стои афака. Ето ги клещите, моля те, не левствай. Изчакаме да изляза, за да си взема парите. Хайде. Режа това и горната врата ще се отключи. И мога да взема $200. Бързо.
Адьос, пичове. Аз успях да се измъкна. Ами, мисля, че днес се справих брилянтно. Въпреки, че картата е лесна, все пак аз успях да се измъкна. И чисто сам си отворих вратата, ако питате мен. Сам си взех ти картата, сам си сложих тръбата, сам си срязах онова. И довиждане. 140 долара. Добре, не бяха 200, но няма значение. Надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи можете да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!